И така, хора, сега ще игра сам. Една тия карта ще играем. Dust 2, Mirage, Inferno Cache или Nuke. Нали, от всичките, може би тези. Само си сменя цвета, защото този цвет е много шибан. Така. Прем? Изи. Е, то как ми го цели. Нищо. Аре бе, бац. Много, много жалко. О, мага! Не. Той няма как да му цели така. Толкова не е хакер, няма как да му цели така. Добре, той е голям хакер то. Значи хора, от сега ли вече имаме хакери? Е. Много мразят как става. Ама. Много гано така. Много гано като репортвам още от началото. Гаго човек, той само излиза и убива, трябва поне да се прицели малко така, не. В една посока да си. Какво е това са? Обясни ми. Сега ето, наш ще умре. Гледайте са. 3, 2, 1. Окей, най ще се справи. Най-сетне. Даже това не беше той. О, добре, то убих. Значи, разбрах, че то не е хакер, ама все пак ще го репортна за всеки случай. И може да играе само с АВП, иначе с друго оръжие не може да играе. Е. Без бе, Калино. Мога, аз. Не с този си ги фармим тука, си ги правим на нищо. Бас пича. О, добре, добре. И то не види прилича на мангал. Окей, няма че. Защото ти има АФК, бе. Не умреза АФК-ът. И от техния отбор имаше едно АФК. Айде. Къде отиваме, момчета? Къде отиваме? Не знам, що опичам да го правя. Окей, на бълт имаме. Окей. Джоб, бац. Good job. В това въобще цяло ли купува, бе? Аз си купа P90 да им направя малко игра. Не. Не, ще ходим на шорт. Защото нашия казал. Нашия съотборник. Забрах за малко думата. Мисля, щях да кажа, нали, тиммейт. Защо отиваш на лонг по дяволи, така за ти не шор да отиваш, бе. Мрът, че ти спасих живота, но не съм за нищо, че аз не го убих, не, майде. И в пит. Окей, гол, чисто. Така. Така ще метнем смок тук и ще го убия като куче. Офа си! Сори, сори, сори! Аз тук направих стената в нищове, хора. Даже за малко да убия нашия, майде. Йо, plant the fucking bomb, man. Алах. Акбар. Я не презарежих, докато аз стрелям. Едно от правилото е да не презарежеш веднага. То как си ръчна като пълния пич. Убих ли го? Кажи, че... Окей, убих съм го. Го. О май гад.
хора, сега много съм концентриран и не говоря. Сериозно ли не говорих, окей? Пай да си концентрирам. Това е хакера, Бангала. Та ще, ако го убия, ще е много хубаво. О май гад, 15 HP. Thanks. Не, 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 не. Какво купи, бе? Добре, нищо, това е хубаво оръжие. Хайде. Не исках това хубаво, купувам. Колко са на Б? Един, двама... Може би двама. Горе. Maybe to be. С това правим много интересна развръзка. Ете бомбата, бе. Окей, нещо ги оправиха. Добре. Много добре, хора. Ще спра малко с калашник. Един кошен прем. Много добре се представяме. 6-0 е нашия резултат. 6-1-0. Което е много хубав резултат. И за сега ги килваме. Да не да продължи така играта през цялото време, защото просто направо... Окей. Okay. Набали отиваме? Добре. Браво, аз ще. Само едно. Само един. Само едно. Окей. Okay. Че не имам някой ми да не изненада тук. Омага, много як флаш направи. Sorry for flash. Ай, толчи сери. Ай, омага, човек. Като бързаш така, като бързаш. Зикате се. Плетва и казваш ни ми просто ти... Плита не оплетва. Омага, омага, какво говоря вече? Аз не съм пил, бе. Пре тощ... I think he may be saving. Пре, може би... Да. Ето къси крива. Добре, знам какво те. Браво. Оцелях 4 подредни... А да, аз вярвам, че... Не съм умирал. Е, бас якото. Много се кеф. Сега, ако успея да победя без нито един път да съм умрял, хора, това ще ми е най-голямото постижение през живота ми. Не възгледам се. Ама, представете си, ако го успея. За сега е минал четвърт от играта и не съм умрял. Представете си, ако... Това ще бъде... Не, не четвърта, една трета, май. Не, не знам нещо такова. Дано да, но да оцеля, да, не знам. Иначе. Ще пази отзад. Рапомам на нашия. Защото съм много. Добре. Но не знам, че един от там някакъв чвърт е нещо такова. Е нашия. Едем тук. Добре. Чисто. Окей, на шорта е. Ах, но я флаш.
За кого смокнах? Там ще игра с калаше, както винаги. Това ми е... Maybe. Айде, просто ходим на бъй, това. Ай, го ви. Careful. Лотов има тука, трябва да имам. Опа. Дам един флаш от военната база. Дай, го! Го! Ей, докато флашна бе! Връщнете от това! Айде, убийте го! Лив, леаве, леаве. Наклонен черта, леаве. Така, с участието на малкия ми брат, Дилон. Малкия ми брат човек, малкия ми брат, окей. Okay. За втори път умрях през живота си, окей. Okay. Това беше, това прозвуча бас и жалкото. За втори път умрях през живота си. Представете, съм котка, нали? Тя живота имам, а за втори път вече съм изхъбил две. Аз ще пазя лонг. Някой е така случайно да си ръшне. Какво не е пич. Добре, връщаме назад. Аз ми... Аз... Омага. Това смог ми оцели два пъти главата, ме удовозу. Ми би два пъти хетката. А мен ме интересува. Не, панцвете да бомба. Аз ще паза отдолу тук. Преди на Б. Е, така ще направим бум. Чорте. Снайпер, аз убих снайпера. Ще спрем. Айде бе, то как не умря. Окей, това аз му ръснах малко, като ръчнах му малко като Рамбо такова. Нищо. Айде. Ние направо ги смазвам, като се замислите. Има ли някой АВП? Се правим АВП, не се. Ще няма никой АВП. Сега, вземем помата, брат. Пром жалките ми умения с АВП. Ти го уби. Направим. Оплаши се, че това е такъв. Maybe, maybe, той баба знае, maybe. О, това! Мога, аз тотално се оплаших. Скрих, че съм АВП, между другото, май... Аз не съм губил... Не, не съм губил аз. Имам какво мисля. Too short, Пък никалинке, пък никалинке. Граната. Лесно! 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 Добре ги направих тук. Не беше чак толкова отвратителен скил. Добре се беше. 16 пинг, добре. Добре върви. 9 на 1. Представете си как ги смазваме. Върви ми хора, върви. One B, maybe.
А може би B е clear. Maybe B is clear, I don't know. Окей, не е clear, ама е. Да, вече не е. Вече не е clear. Смисля, да, вече е clear. Трябва да вземем бомбата. Той трябва да вземем... Пичи трябва да вземем бомбата. Сънта на другите умряха. Е, ще пазвам там. Не, не, не! Лош тайминг. Ах, майко. Там ще минава, добре. Айде, той само един. Ох, ще... Добре, тук малко се смисъл, пак едно в едно останах и малко тъм ли пак така. Забрах да говоря, ама иначе... Да, много добре върви играта. И на мен ми върви, между другото. Отворен е як, само информация има, което много ми харесва. И се оказаха ми, може би ще дойде отзад и такива, и това много ми харесва. Така. Може би един, ама не е сигурно. Така и да фашнем... Е тук да помоля на шед, аз малко много ях фаш направих. Аз един по фаш, което съм много добър. Много съм добър, просто това е. Това е мой специалитет, просто. Това ще е лесно. Лесно. Замете вие, моля ви се, защото аз съм АВП. Фаш банк. Окей, не ще фаш, не съм. Добре, добре, добре го направих то. Лесно. Просто съм много добър, просто. Това е, това е просто... Не знам, толкова съм добър, че няма как просто. Призивно съм много слаб, просто сам и вървим, айде. Ноу. Мага, аз сега такова съм отборник? Сори, брат. Сори. По-сериозно не играе с аутоснайпер, моля ви се, момчета, не играйте с това нуско оръжие. Смисъл тъпа да играе с аутоснайпер, не е интересно, човек. Разваляш играта на другите и не знам. Тъпо е просто. Чакам бомбата. Ме дразни не само да седи с това от снайпер. Добре, аз отивам на... I decoy him on short. Oh fuck. От сега разбрах, че това не мога игра с АВП. Сори, брата, не мога играе с АВП сега. Извинявай, че ти го кажа, ама... Не можеш. Аз си купих 6 артикула. Окей. И съм първи... Мадафака. Някой не има АВП... Добре, то има автоснайпер, значи някой по-ма АВП. Няма смисля. Смисъл. Има смисъл в това. Добре. Къде отиваме, пичове? Къде отиваме? Кефа скинет он пинайти. Аз имам, но не имам, казвам. Нямам си му дам пинайтито. Ако поиска.
Мага, аз съм бомбата, чакай, забравих. Сори, брат, забравих. Аз съм бомбата. Вие са един, много ще се скива. Е, не убих един. Боби. Надо целее на Б. Ма никой. Save me! Дърнат ги... А, дърнат ги оправя, защото ябълва е малко шибан. Табанар. Good half, момчета, 13-1, ние право ги смазвам, 13-2, не един, че прочета долу, море, топът мъж, сега представете ли си да ни обърна тук, аз направо си се руткер, знаете, направо тук ще, не знам, ако ни обърнат направо, не знам вече какво да правя, аз отказвам от живота, ако ни обърнат. Имам всичко нужно за Ninja Refuse. Нека се пробваме, аз викам. Не знам за другите. Yellow, watch me. Че е на Б? Аз не съм сигурен. Трай на Ninja, айде ще трай на Ninja. Една ще убиеш гономите, браво. Само бомбата искам да дойде тук. В тя от Мит ли идва, е много лошо. Що бомбата идват мит? Ух, то как му забих хетката! Ух, това как заболя може би. Maybe one more. То си е one more, де. Не, maybe. Е, така ще седиме тук. Bomb security. Easy. Префаляше лесно. И тука мъкнах между другото. Това просто не забелиш. Просто няма как да не го забелиш, че мъкнах. Взривна гра... Няма какво. Какво пропускам? Добре, нищо не пропускам. Айде, правим Ninja. Ninja Try 2. Новото бъдеще на Ninja-та. Ще се получи. Те са на... Нашето измиряха вече, което е много яко. Home security 5. Good game! Много добра игра се получи тук, хора. Само 8 умирани имам аз, значи
доста добре, доста добре, много добре. Да само... Има двама зрители, които наблюдават този матч. Това беше много интересно. Да, като гледам техния тим, те са слаби. Доста така. Слаби. То даже гол от нова три, WTF, аз мисля, че е Мастър Гарден поне. Как може да го дойде? Нищо. Да, ще има ли време за още едничко от компетитивче? Още едно? Що не? Че не е дали някой на линия? Да се пробваме. Резве. Това питам Тома някак дали ще иска да играем. Това не го гледате. Аре. Петка. Ти си бан. Снов. Сега ще го питам дали иска. За го знаете, сигурно това е... Олио, Лекс. Само че той вече се претести и резве. Не мисля така комп, не съм бан. Еба си мага. Мислех да сни... Мам. Ама, аре. Добре, сега се гласи като значи снимам. Не мисля така. Добре. Ми, добре. Окей, аре. Бъбъ. Не оставам да се псувам. Това не е пюри. Това не е менюто. Добре, е ли някой добре линия? Няма се занимаваме. Все другите са нефи тапанари от Полша, които ги добрях само да трейдваме, ама така ги забравих да ги махам. Ама нищо. Да, не гледайте какво сме си писали, нали, линка не... Дали, педерас, окей, айде, добре, това, да, педерас, окей. Няма значение. Не го гледайте това. Това няма значение. Ще изиграем още една. И с тия толкова. За здраве, бац.